От АТВ Adventure Tours България сме. Да сте живи и здрави! На здраве! Пиете ли ги тия бири, да еба тия бири? На здраве! И ракия и бира, еми така е. През каската не може. Свали така! Да са живи и здрави всички моторджии и моторджийки! Ама ти си сериозен? Бирата ти е само за разредител. Иначе ракия. Бела Слатина. Да, Бела Слатина. Тарнак, село Тарнак до Бела Слатина. Вечера... Ма добре, ти от Бела Слатина си дошъл чадо тук с мотора. Аз трябва всека от пролет и есен. Ама некъде през офроуд ли минаваш или по пътя или къде? Не, къде по шосе, къде по... Къде намериш? Ние от София дойдохме вчера в Стрелча. Имаме един приятел, това е... Оня другия, А, вие сте цяла група? 4 човека, Турър. А тази принцовка каква е там? Тази принцовка слагам бензин. Ага. Давам на прекъсвачи, тук я